така шокираща история. Аз бях шокирана, защото такива думи от Румина към нашите колеги. Но слава Богу, разбрах, че това е етюд. Но сега искам да ви покажа една смела жена, една жена с страхотни физически качества, която беше участник в Игри на волята. Елена, която беше от отбора на жълтите. Тя напусна предаването, загуби битката от така много силния конкурент Мартино. Много интересно беше нейното участие и представане в шоуто. Така че сега ще ни разкаже тя дали съжалява и защо така игра тя тази игра. Снощи сякаш не иска да победи. Мен ми беше странно. Сега ще разберем. Чувстваш ли се сякаш по чужда съдба и заради това напусна? На първо място си е все пак игра, шоу. Така са се стекли обстоятелствата и аз просто ги приемам и продължавам. Тежко ли ти беше да се биеш срещу съотборник? Всъщност видяхме, че е така, но очакваше ли да е чак толкова гадно? Със сигурност чувството е много неприятно и в никакъв случай битката няма как да бъде като да се изправи срещу някой от другите отбори. И все пак предполагам, че когато напусна една идея по-рано, отколкото трябваше, остана като нещо неизживяно. В живота, когато нещо е неизживяно, имаме ли нужда да се връщаме към него? Човешкият мозък винаги обича да се връща към познатото и там, където е чувствал силна емоция. Но всъщност истината е, че когато нещо е в миналото, там трябва да си остане, защото занапред ни очакват много по-хубави неща. А смяташ ли, че в такъв формат могат да се изграждат истински приятелства и ти самата би ли поддържала връзка след това с човек, с който си се сприятелила вътре? Да, смятам, че е реално това наистина. Няма как с всички 25-30 човека, нали, да си най-добър приятел, но със сигурност остават истински приятелства след това. Аз мятам, че миналото в най-общ план като събития, случки не бива да се забравя, но когато става дума за изживявания, човешки отношения, наистина човек не бива да се вторачва и да остава само в миналото. Всеки според мен се ядосва на пропуснати възможности. Примерно, и като се скарат мъж и жена, мъжът обикновено казва: ох, Боже, ако се бях оженил, зеди коя си, а не за тебе, какъв щеше да бъде живота ми, смисъл, ни изживяна връзка. Или някакви други неща. Не, че от време на време не можеш да се сещаш, но ако останеш напълно и единствено в миналото, ти не само живееш в него, а започва да си внушаваш, че си някакъв несредник, някакъв неудачник. Че в живота се си пропуснал нещо, което е можело да ти направи съдбата по-добре. Така че оптимистичният поглед към това, че доброто предстои в този случай, не е лоша идея. Иначе просто оставаш в някакви минали неща, които не ги забравяй. Запази си своята емоция, но не живей само в това минало. Поне според мен. Е, разбира се. До толкова си могъл, толкова си направил. Не бива да се връщаш и аз не исках повече. Но това, което ми харесва, че каза на края на интервюто за това сближаването на хората, които... И си давам сметка, наистина, сега се замислих, че и в... преди време, като участвах в Dancing Stars, там станахме изключително близки с моята партньорка и с други хора от екипа, професионалистите, така наречените танцьорите. И точно си давам сметка, че общите препятствия, общите перипетии, през които сме преминавали, са ни накарали да бъдем толкова близки така да се, и да потърсим някакви други общи неща в живота, които да се бориме с тях. Раждат се приятелства, да. Раждат се приятелства, да, точно заради приятелствата. Е така с един приятел, който е приятел на много деца. Сещате се за този голям, велик герой на Алан Милн. Сещаме се. Нищо, освен, че се подиграва с Пращо в някои български вицове. Говориме за Мечо Пух. Това, което исках да ви кажа за така тая връзка с приятелството. Продадоха мостчето. Онова прекрасно мостче, което Алан Милн описва в книгата си. Така той го разполага в Съсекс в 20-те години на миналия век и в сряда. Да, защо е продадено мостчето? Защото, сега вижте, сега ще ви разкажа. Това е едно... Смечо му продадат. Не, няма да му продадат бурканчетата смет. Там това беше по случай 95 годишнината, нали, направиха къщата на Мечо Пух. Там такива бурканчета не е имало. Но в случая това е реално съществуващо мостче, което е изградено още през 1907 година в гората Ашдаун. И
с времето. Там Алан Милн е водил сина си, където са играли да си пускат пръчка. Знаете, на тази, всички сме играли на тази игра. Пуска пръчка от едната страна и тича от другата да види коя ще стигне първа. Естествено, по-натам той го описва този сюжет и в приключенията на Мечо Пух. Оттам вече този мост се казва мостът на пухопръчките. Да, и така, 79-та година официално вече носи това име. Но с времето, естествено, той е направен от дърво, корозира, започва да става наистина рисков, опасен. И го подменят с точна реплика на моста, а пък този мост е бил на съхранение дълго време. И сега, по случай 95 годишнината от издаването на книгите, на тези разкази за Мечо Пух, е продаден. За щастие го е купил собственик на парк, Лорд Делауор, той е собственика на парка, където ще бъде разположен. Ще го сложи в парк. За 178 хиляди долара го е купил и ще го разположи в парка. Чудих, какво ще го прави това. И аз се чудех. Първо ще мине парк, къде ще си изкрещава. Ама виж, там не е пострадал моста парк. Не, за тях пострадал. Не. Искам в парка Табела, пазете гор. Пазете гор. Виждаме една реклама, продължаваме. След това идват чудните истории на Теню Гогов. Готина история днес, свързана с предмет. Предмет.